Представете си, че сте незрящи. Човекът, когато обичате също. Представете си, че не сте виждали света. Представете си, че живеете в една единствена стая в студентско общежитие и не може да излезете навън без нечия помощ. А сега си представете, че имате 7-месечен син, когато не може да видите. Това е историята на Феими Норел. Незрящ е от бебе, но пълен отличник в две специалности – право и психология. Любимата му Нури е магистър по журналистика. Владее свободно 3 езика. Въпреки многобройните успехи, най-голямата радост в живота им е плодът на любовта им – техният син Денис. Детето се ражда навръх голяма Богородица и е най-светлото в живота на мама и тати. Няма нещо по-хубаво в живота, което би могло да се случи на човек. За най-позитивното семейство облачно време няма. Чудото на живота ги е достигнало и те виждат сина си със сърцата си. Просто сме с летни сърца, слънчеви. Може би аз не напразно казвам, че при нас никога не преобладава облачно време. И двамата не контактуват с родителите си. И макар пред очите им да е тъмно, от душите им строи светлина. Но истината е, че никога не са ни търсили по никакъв начин. Нито моите, нито нейните. Пак казвам, явно се преценили, че можем да се справим без тях. Денис обича да се гушка и играе, гледа с усмихнати очички. А прогнозите на лекарите са добри. Детето ще вижда света. Липсата на Ириси обаче налага постоянната поддръжка на бебешките очички с капки, от които семейството се нуждае постоянно. Изкуствени сълзи са му необходими. Просто си има нужда да му се купуват, защото трябва да се поддържа сутрин, обед и вечер. И макар Феими Норел борбено да отглеждат Денис сами, помощ не има излишна. Малкият расте, а с него растат и потребностите му. Памперси, еднократни пелени, мокри кърпи, адаптирано мляко. Проходилка. Проходилка дори. Дори така някой, ако му е възможно доброволно да дойде да го изкара за малко, докато мен има няма. По принцип, кой иска, каквото може. Има желание и възможност. Аз не съм човек, който прави списък, едва ли не. По принцип, каквото има, винаги сме казвали, това го има. Да, принципно сме хора, които да претендират по-скоро, кой иска, каквото има желание, начин и възможност. Няма нужда да е лукс. Всеки един нормален човек търси нормални условия. Така сме благодарни на най-малкото. Феим и Норел са доказателството, че никой не е по-различен от останалите. Тя мечтае да стане журналист. Той – добър адвокат, който да защитава правата на хората с увреждания. А общите им мечти и купнежи се обединяват в една единствена съдба. Тази на малкия Денис. С хъс, отговорност, много обич и безкрайна топлина, двамата искат да дадат на Денис най-светлото бъдеще.